Опитват се да прокарат поредните промени на крак, свързани с бъдещето на нашите деца. Какво случи днес на председателски съвет, госпожо Савова? Днес на председателски съвет адвокат Рашев от ИТН ще ви помоля да гледате видеото, което ще сложим в коментар. Нещо факт, да ви обърнат внимание, да не може да ви откажат. Парламентарната група на Възраждане е за този законопроект и за тази реформа. По една проста причина, че юристите, двама юристи там са много подкрепят тази реформа. Сега аз с тази парламентарна група нямам общо, не деля никакви убеждения техни, но ето там сме съюзници, там сме в един окол. И не е страшно, че благодарение и на тях е прият този закон. Затова ви казвам, дайте да работим, помислете хубаво, всеки от вас познава някого. Е предложил второ гласуване на промените в Семейния кодекс да се случи утре като втора точка. Все едно няма нищо по-важно в държавата. Това видео, което ще видите в коментар, ще ви обясни защо се прави точно сега. Всички организации, сезирани ли са в момента, да бъдат утре пред Народното събрание и да питат депутатите защо се прави всичко това в този момент? Всички организации, които са запознати, са сезирани и утре ще бъдат между 8 и 9 да обяснят на депутатите какво се опитват да приемат. Очакваме всички будни българи да дойдат тук и да защитим бъдещето на нашите деца.